Здравейте хора, не ми гледате косата, не ми гледате как съм обличана. Сега ще излизам навънка, на пътя и трябва да съм пред, затова реших да направя едно видео, да се оправим с вас. Тук между другото трябва да сложа един стикер. Аз имам, обаче мога да и тук някъде трябва да съм. Да. Аз отивам да си избирам дрехи, нали, в смисъл ще остана и така. С къси панталонки. И тая тениска шамазъм си взема от там, да показвам така. Да, сега ще си взема дрехи, може и къс панталони да се взема, не знам. Хора, избрах си аутфит, малко ще направя прическа, ето го и аутфита. Просто ще да облека тая блузка, много е намачкана, но обаче после ще оправя. Защото не съм я обличала отдавна. И така, да. Сега, след малко ще сме готови сега. Да, сам да скоча и сме готови 1, 2, 3 и не базикам себе, няма как да стане така. И така ще стане. И така няма да стане базикам за този път, наистина ще стане ето. Хора, това съм. Сега ще оправя косата. Първо да срещам. Така. И също готова с срясването. Първо трябва да я срещам. Хора, готова съм. Косата официално ето. Готова съм. Остана да я срещам. Ето е сега. Хора, официално съм срясана. Сега има тук няколко ластика. Принципно нощне, но обаче си взех толкова. Мисля, сега, например, е тук така, нали? Така една плитка. Тук една плитка. Абе, ще видите накрая, ще видим какво ще направи. Да. Така хора. Ето тук си вързах на косата и тук почвам да правя нищо. Ще видим, ако ми хареса, ще го оставя. Ще го навърча, ако не, го развалям директно и готово. Хора. Аз съм създала коса, имам още много да плита. Така. Така хора, плитката ми е готова. Знам дали да се направя една прическа. Тук нали така имах една идея и така да съм. Няма. Това реших да се направи на плитка тук и да съм разбързана коса. И си пусната, сега ще видим. Така хора, тези си коса. Тук е завързах на колка. Не знам дали ме видяхте, плитката ми е готова. Почвам да плета другата плитка. Хора, ето и още една плета. Мразна ми вече. Хора, няколко часа по-късно съм готова с плитките. Сега ще дали един ми вариант е така. Ме кефи. Сега ще покажа втори. Втория ми вариант е така. Така я харесва много, така че... Да. И аз вече съм официално това за излизане. Оставя сам първо да сложа и съм готова. Чао и но преди това остана да ви кажа, абонирайте за каналът ми и харесайте това видео. Обичам ви.